Ами няма да е само Зърначкова. И аз мога така. Ма книгите е големи шамандури, ма. Абе да ти кажа, помагат ми. Живота е някак си една идея по-лесен с тях. Силикон. По-добре, богомолки, я се виж. You look like... What? I look like a what? Well, you look like a hooker. You think? That is not a compliment, Debbie. From Carl? Totally is. Hookers are hot. See? In the summer